Джаз Фест Казмлък 2022 година и тази година събра множество почитатели на джаза в града на Розите. Първият концерт, на който публиката има живността да се наслади, бе на изпълнителите от Old and Gold Jazz Quintet с участието на Тихомир Кръстев саксофон, Иван Гърбачев пиано, Радослав Пълнов бас китара, Емил Тасев барабани и соло вокал. В концерта бе казанлъченката Надя Тончева, а всички те представиха различни джаз хитове, а самата изпълнителка бе подготвила изненада за публиката. Новата песен, която записах само преди няколко месеца, се заглавие Космическа любов и композиция на един наш съгражданин Емил Владимиров, но той почти не живее в Казанлък, защото работи в чужбина и живее от доста години в Бургас, но няма значение. Ние с него бяхме съученици. Той един ден дойде на гости у нас и ми е изтъманика и каза, искаш ли да я запишеш, на мен много ми хареса. И ето, това е вече факт. Тази песен участвахме през юли месец в един нов конкурс, национален конкурс «Мелодия на водата» в Хисаря. Надявам се, че този конкурс ще се провежда всяка година. Той има амбицията да продължи традициите на Златния Орфей, защото е с симфоничен оркестър, с диригент, така както беше на времето фестивала Златния Орфей, които си го спомнят. Песента не се класира, нали, на челно място, но пък моята награда беше, че абсолютно всички си я тъманикаха. Но любовта ще прескочи времето. Хареса на всички, защото е много мелодична, с хубав текст. И сега подготвям видеоклип към песента, за да мога да я предложа в БНР ТОП 20. Но тя звучи, така или иначе, звучи по националното радио вече няколко пъти. Empty spaces, what are we living for? Abounded places, I guess we know. Програмата на Jazz Fest Казанлък 2022 бе включен и концерт на музикантите от Old School Rock Band, които вдигнаха публиката на крака с любими рок парчета. Формацията е съставена от три поколения музиканти, обединени преди повече от 8 години от своята голяма любов, дългогодишната им дива страст към рок-н-рола в своите различни превъплъщения. Групата Old School Rock Band е случайен плод на съвместната работа и най-вече на идеята, която възникна от един ваш съгражданин, който се казва Теодор Георгиев и който живее от доста дълги години вече в Дания. Но на времето преди пандемията и така доста преди той да бъде достатъчно вече заед, за да не може често да идва в Казанлък, случайно се срещнахме на морето, където аз работех с рок-банда и по-специално бях и с китариста, с който тази вечер свирихме, който е Пламен Чапанов се казва. И той просто ми подхвърли, че тук в Казанлък има доста негови приятели, които могат да така да си направим купона, просто за забавление, да направим една група и просто така си свирим за кеф. Yeah.
Третият фестивален ден на Джаз Фест Казанлък 2022 продължи с неделно матине в живописния двор на Литературно-художествен музей Чудомир. В традиционния сутрешен концерт със заглавие Закуска на тревата, казанлъчени и гости на града се насладиха на компанията на две млади дами Елия Тодорова – вокал, и Лана Цветкова – пиано. Беше изключително удоволствие, тъй като публиката и самите хора в този уникален град са нещо невиждано, някаква вибрация, която всъщност ни доставя удоволствие да пеем джаз музика, и виждаме, че всъщност джаз музиката се цени тук и не само тук и в България, но тук наистина ни хареса много. Аз вечно ще сънувам само те, ще те гала и целувам по очите и ще пътем двама. Да съм сянка, направи ме твоя сянка. Какво ни събра? Ние сме двете приятелки от доста време. Всъщност ни събра, запознахме се на един джем сешън. В един джаз бар хубав. Да. Та и двете се нахъсвахме да излезем на сцената всъщност. Аз си казвам, отивай да свириш, тя, отивай да пееш. И така малко по малко вървим заедно за ръка и се развиваме не само в джаз сферата, но и в поп и фънк. А от джаз сферата какво най-много ви допада? Мене ми допада това, че има по-голяма свобода. Не е като в класиката да има повече задължения, да свириш точно както е написано. В джаза може да си правиш почти каквото си поискаш. Да, и аз съм на това мнение. Аз си представям джаз музиката като едно бяло платно, на което можеш да имаш свободата да направиш абсолютно всичко, да смесваш абсолютно всички нюанси. Както всички казват, едно лилаво може да има други 50 нюанса на лилавото. За мен това е джаз музиката. Винаги има пътечка към нов свят и ново нещо, което нова интерпретация на музиката. Колкото разбрах, си участвала на конкурс в Казанлък. Първият ми конкурс беше в Казанлък. Всички разбраха днес тук. Първият ми конкурс беше в Казанлък. Оттам започна това вълнение да съм на голяма сцена и да се изявявам пред хора. Всъщност там с тези конкурси, конкурса в Казанлък, пречупих малко това срамежливо детенце, което имах преди години. Любителите на джаза имаха възможността да се повозят и на музикално влакче под звуците на саксофона на Милен Стойков, Майк Сакс, а вечерта продължи с изпълнение на учениците от Национално училище за музикални и сценични изкуства Христина Морфова, Стара Загора, с изпълнителите Зара, Теодора и Андрей, а за десерт група X-Key представиха първокласен фюжън. X-Key е основана като трио през 1999 година от барабаниста Ленко Драганов и съмишлениците му Илия Тенев, клавишни инструменти, и Иван Иванов, бас-китара. А какво са подготвили за своите фенове? Един албум, който е в съчетание с Валентин Бугев Иванов, е и тук отзад не е той, който е един прекрасен, също чудесен музикант със студио от Стара Загора, който е съученик на Надя Тончева, също школа Старозагорска. С него един албум заедно направихме, и за който скоро ще чуете и парчета
изпълнени с екски. Това е новото. Седмото издание на Jazz Fest Казанлък е част от тази годишните празници в долината на Тракийските царе, които представят богатото културно-историческо наследство на града.